Тък му започнахме да снимаме видеото и ни прекъсна някакъв странен звук, нещо като плач на бебе в далечината. Затова решихме да спрем и да видим откъде точно идва, но това е типично за нашия канал. Странните звуци и случки не са нещо ново. Работният процес мога да кажа, че е повече от добро. Хора, сама съм вкъщи. Какво става? Шум. Ще дадеш ли да виждаш къде е този шум? Тати? Жена му да е. Моля? Може би жена му да е в някаква гоня. Мислиш ли? Аз първоначално го чувах този звук като все едно плач на на новородено бебе. И то на малко, много малко бебе, защото така интензивно плачех с едно бебе с колики, разбираш? Обаче сега като легнах с Борис и го чувам не от страната на Джон, където вероятно има деца, а от другата страна, където жената е възрастна и болна. И така. Много неприятно. Здравейте, уважаеми зрители. Добре дошли. Здравейте. Започни ти. Здравейте, скъпи зрители. От мен Радо и Петя. Събрали сме се днес тук с Радо, за да направим едно видео като обобщение, равносметка на изминалата 2023 година. 2023! Юху! Аз бих искала да сме сериозни в това видео. Еми ние сме сериозни. Та в това видео ще направим едно кратко обобщение на изминалата 2023 година. Както по традиция правим, миналата година също имахме. Аз направих такова видео. Сега ще го направим двамата, понеже той също започна да се снима. И на вас повече ви харесва, когато и той се появява в видеата. Такъв чаровен мъж, няма как да не го взема с мен сега, за да направим един кратък разбор на изминалата година. Също така ще споделим и някои планове за следващата година. Това, което сме горе-долу имаме като план за 2024, защото те плановете при нас почти винаги се променят. Но имаме някои неща, които сме намислили, така че ще ги споделим и тях. И така, мисля да се подсещаме чрез видеята ни в YouTube. Дай с телефона. Защото там документираме нашия живот и ще ни е по-лесно според мен. И ще започнем по месеци, ще започнем от януари. Ти какво си спомняш от януари? Януари... след нова година обикновено правим план с неща, които искаме да постигнем през следващата година. И тази година не знам къде ги записахме всичките неща, защото аз почнах да ги позабравям вече. Аз не помня как да сме записвали нещо, но си спомням много добре, че през януари все още ни тресеше яко драмата с училището на Борис. Да, това беше доста... Има предистория 6 месеца преди това, още от лятото на по-миналата година. В смисъл на миналата година лятото. Имахме много големи трудности да намерим на Борис училище или по-скоро така наречената занималния. И бяхме супер безсилни, трябваше да чакаме в списъци и както винаги до последния момент не се знаеше нищо. Това ни изтощи доста психически. Но февруари месец, последния момент, както винаги при нас се случва, ни се обадиха от училището, което искаме и от занималнията и ни казаха, че има свободни места за него, така че можеше да започне там. Това беше голяма драма с занималнията, защото реално училище можеше да намерим лесно, но преди училищна и след училищна грижа на нас не беше важно да имаме, за да можем и двамата да ходим на работа. Това ни беше основната отправна точка върху която трябваше да действаме, да намерим и да си подредим нещата.
случи се в последния момент. Радо беше доста стресиран, за разлика от мен. Аз някакси бях сигурна, че нещата ще се получат както ги искам. За мен беше много важно Борис да ходи на училище в възможно най-непосредствена близост до вкъщи, така че като порасне да си ходи сам, да си ходи пеша, да няма големи разстояния. Да не е в друг град. Да не е в друг град, каквото може да се случи, защото така бяхме намерили занимания с училище в съседния град. Но мен хич не ми се искаше и бутах до последно да се случат нещата тук до нас. И те се случиха, за което съм супер благодарна. И така това ни беше като цяло през януари. Около това се въртеше всичко, нали, съответно си ходихме и на работа и все още си спомням, че с Борис ходихме и на логопед, докато тръгна на училище през февруари. Kan je de jongen en het meisje ook kleuren? Oi. Oh! Ja. Ook. Ja. Ja. Oh. En de sjaal. De trui. Krui. Heb je deze ook? Muts. Je muts. Тук първото ни видео от 2023 година е на 3 януари за нашата призрачна нова година, която посрещнахме в абатство Роутук. Беше наистина много интересно, който не е гледал видеото, ако иска може да го гледа. И така, но новата 2023 ни тръгна призрачно и така май ще си свърши с доста така странни преживявания. През февруари беше рождения ден на Боби. Той навърши 4 годинки и съответно и тръгна на въпросното училище. Рожденият му ден пропадна, не можахме да го празнуваме, тъй като Радослав се разболя и се наложи да отменим всичко. Малко ми е гузно, но сега сме се засилили за до година за много голям рожден ден с повече деца. Дано да не се разболее пак. Да. Ще си издухаш носа. Не, там е сърбина ми тече. Просто ме сърви тук се до теб нещо. Аз тук гледам какви видеа съм качвала. Някакви супер лежерни влогчета, които ми напомнят, че всъщност от началото на 2023 аз започнах да развивам по-активно канала. В смисъл нямах още 100 абоната, когато започнах да качвам видеа преди коледните или да, точно преди коледните празници на 2022. Тоест, сега в този период се навършва около една година точно откакто аз започнах активно да качвам някакви видеа, макар и с големи почивки от месеци. Абе, не бях много редовна, но по това време горе-долу започнах. А кога стана редовна? Около май месец. Да, май месец започнах да качвам сравнително редовно. Тогава за велик ден, когато си ходих на село и когато качих това видео от велик ден на село, което стана доста популярно. Стана първият хит. Доста популярно, да, се получи видеото на село, неочаквано за мен. То е супер, как да кажа, аматьорско. В смисъл, аз не изобщо... В YouTube повечето са аматьорски. Аз изобщо не очаквах да се хареса толкова и толкова да сте гледа. Мамо, какво е това? Върбовите клончета. Кои са тези върбови клончета? Какво си правила с тях? Раздават ги на цветница и връбница. За здраве. Ги раздават от църквата? Да. И сега ще ги фърнеш в реката ли? Да. За здраве. Да отнесе болестите. Надалече. Надалече. Няма болест. Добре. И беше супер странно, когато от примерно
500 гледания на седмица, изведнъж някакво видео ти носи 20 000 гледания за седмицата и аз си викам вау. И така, от тогава вече се мотивирах супер много и започнах да качвам по-редовно. Как се запознах? Да, през март месец, аз имам рожден ден на 5 март и ходихме на ресторант, който май беше първи и последен за годината. Да, ходихме на ресторант, прекарахме си много добре, спомням се, че Радо ми подари първите ми микрофони, с които започнах да снимам. С кабел. С кабел, да, но ми вършиха работа, после си купихме други и сега ще трябва да купим и трети, защото новия телефон на Радослав... Няма жак за микрофон, всичко минава през USB-C, затова трябва да сменим микрофон. Аз се подсещам с едно друго видео, което е от 24 март, което е с заглавие "Скъпо ли е да отглеждаш дете в Холандия?" Тук бях говорила относно цените на детска градина, на такива неща и една нелепа ситуация от училището на Борис бях споделила, когато всъщност дойде момента, в който той можеше да тръгне на занимания, обаче учителките му от самото училище не знаеха, не се бяха информирали и си го пуснаха да си тръгва. Аз имах някакво такова предчувствие, отидох за да погледна дали случайно няма да го пуснат и те го пуснаха и беше ужасна ситуация. Но това видео съм го заключила, защото започнаха да валят много... неприятни коментари, много хора се ядосаха след като видяха тази нелепа ситуация и аз реших да го заключа, за да не пораждаме негативни мисли и изказвания от страна на хората, които гледат. Да, супер тъпо се получи, но за щастие аз бях там, взех си го и се прибрахме и след това направихме оплакване и всичко приключи, нямало съм никакви проблеми след това. Март месец много ми се искаше да грее на слънцето, както всяка година, обаче беше облачно и валеше и тази година грее на слънцето при нас в април средата. И зимата ни дойде доста дълга. Обикновено тук постоянно е облачно, не виждаме слънце с месеци и се удължи цялото това нещо с месец и половина и на мен лично зимата ми дойде малко в повече. И за април, както споменах, се прибирах на село, ходих си до България. Момент да се сетя точно за какво си ходих, за да си направя по-подробни изследвания на синусите, на носа, за да си проверя алергиите, защо имам затруднено дишане все още, след като си правих операция. И така ходих по лекари в общи линии и успях да се прибера при мама за една вечер, да се видим, да отпразнуваме Велик ден и така. Това беше по-интересното за мен от април. Прекарах си няколко дни в София, където си спомням, че си намерих много готино място, Airbnb при Мария. И ако си ходя тази година пак, това е плана, да си отида пак по същото време за други цели. Мисля отново да съм при нея, защото е много готина. От 30 май натам аз започвам да ви споделям за моите преживявания на работа. С това видео поставих може би и началото. И като цяло тази година в работно отношение при мен не беше една от най-успешните. Тези, които ме гледат редовно, вероятно са забелязали. Но ти за себе си можеш да кажеш в работно отношение как ти премина. За мен в работно отношение премина добре. Аз нямам проблеми в работата. След което аз имах рожден ден, но бяха много заети в моята работа, не можахме да пътуваме. Обикновено април и май има много почивни дни тук в Холандия, които се съединяват. Става доста приятно за пътешествия, дълги уикенди и така нататък, но ние ги спуснахме всичките, тъй като трябваше да се работи в моята работа и така никъде не можахме да отидем. След което дойде лятото и си направихме една прекрасна екскурзия до Италия, която също е заснета, можете да гледате видеа. Минахме през три държави.
даже 4 държави. Има видеа от Холандия, от Германия, бяхме в Франция, Швейцария и Италия. И после наобратно, почти по същия ред се прибрахме. Да, след като настъпи вече същината на лятото, ние отидохме на лятна отпуска в Италия, което беше най-уникалната ни екскурзия, която си спомням до момента. Имам стикер от Борис, да не се чудите какво е. И смея да кажа, че това беше наистина най-добрата ни екскурзия, ваканция, отпуска или както и да го наречем. Просто беше уникално, с уникална храна, с уникална обстановка, времето, хората. Просто не се сещам за абсолютно никаква забележка или критика, която да кажа. Отиваме да видим морето, 34 градуса. Какво ще хапнеш? Отивате ли на плажа? Да. Леле, Боби, колко е хубав. Няма как пък да не си взема паста. Това... След малко отиваме да пробваме истинска италианска пица. В Италия страшно много ни хареса. Искаме да отидем пак на същото място до година. Да си починаме. Вече знаем мястото, знаем какво да очакваме. И искаме да отидем в същия хотел. Да си направим... А ние там ще отидем ти, нали? Букна за там. Да, искам да отидем там, това казвам. И така, в общи линии, след като прекарахме колко време? 10 дни? След като... това беше много вълнуваща екскурзия, защото ние минахме и през Алпите по желание на Радо и там прекарахме една нощувка в планината на нещо като вила и беше много... Хижа, по-скоро хижа. И беше много, много интересно преживяване, много свеж въздух, много... На 1800 метра над морска височина. Много красиво, китно, живописно и просто много яко. Откъснато от цивилизацията място. Просто нямам думи. Оставям на вас да видите гледката. Ето го и Боби, който е кисел, наспан. Ами тати някъде влезе и така и не разбрахме къде отиде. Ето тук най-вероятно ще нощуваме, но още не е сигурно. Да, единствения минус, който беше, че беше много нависоко, както нали, става ясно, и много завои по пътя. Аз не съм фен на завоите и като цяло притеснително си ми беше това пътуване до там. Преди това минахме през Франция, през Комар, което беше всъщност началото и беше много, много готино. Но това, което на нас, на мен поне ми направи впечатление, че италианците са много по-приятелски настроени и по-така приветливи от французите. Французите нещо много, много серт ми се сториха. А ти какво мислиш? И да, може да се каже. Да. Не са по обслужването много. Да. А между другото минахме и през Швейцария, което забравихме да го вметнем. А то не е за забравяне, защото беше наистина уникално. Да, ще включа кадри, ако намеря. Имам останали в телефона. Ето първите ни кадри от Швейцария. Направо е много красиво, наистина. Много, много красиво. Тук имаме детски атракциони. Боби ще бъде много впечатлен и много, много крави. Уау! И заведение, естествено, каквато ни беше целта да дойдем да хапнем. И тук пак излизаме на панорамната гледка, която е уникална.
Малко се смрачава вече и може би ще излиза на малко тъмно, докато снимам. Защо да стана там? Искаш да те снимам ли? Добре, изчакай. Ето влакчето се тръгва. Да, много вълнуваща почивка имахме през 2023 година и определено ще си я спомням с голямо удоволствие. След като се прибрахме от въпросната ваканция, обаче нещо много бързо ми се стори, че мина времето. Септември месец вече излизахме по магазините и коледната украса вече беше изкарана. Това беше много странно, никога няма да го забравя. Още бях с лятното морско настроение, когато вече имаше коледни топки в магазините. И като цяло времето от септември до декември за мен специално мина изключително бързо. Не си спомня много от този период, всъщност, септември. Аз тогава почнах и да работя на пълен работен ден и съвсем нямам спомен нещо по-специално да се е случило. По-скоро не. Работа вкъщи, от работа пълна работна седмица. Като върнахме след отпуска, август беше дъждовен и нямаше слънце изобщо. Август беше студено, ходихме с якица тук в Холандия. Да. Доста неприятно. И след което септември, знаете, почва децата в училище и времето бързо си минава. Имахме малко сила с колято през септември. Да, и по-значимо за нас, мисля, че от октомври, че се записахме в българската общност, в българското училище. Да, в Мюнхен-Гладбах записахме Боби на българско училище всяка събота, запознахме се с нови хора и доста ни се разнообразява седмиците с посещенията там. А и Боби също много му харесва, което мен адски много ме радва, защото се слуша български език, учи се да пише, да чете на някакви традиции. Ето сега, примерно, за Коледа правиха суровачки, имаха стикчета на български да учат. И така, доста готино ми се струва. Здравей, бе, мамо! Какво имаш? Вау! Супер! Ноември. Подготовка за Коледа, Black Friday. Ноември месец, при мен това, което се сещам в работно отношение, че се преместих в нов департамент, за който ви бях споменала и това беше по-съществената промяна. А то е да отидеш в нов отдел е все едно при нас да започнеш на нова работа, нови хора, нов супервайзер, нови правила и така все още се напасвам. Там ще видим какво ще стане. Кажи ти нещо за твоята работа, нищо не казваш, само аз седа и се оплаквам. И моята работа в последните две години е доста напрегнато. Последната година е изключително напрегнато. Ние преминахме към автоматизация. Построи се една голяма машина, която прави почти всичко сама. И сега последните два месеца я тестваме и работим с нея и се очаква хората да намалеят с 2/3. И така, това е бъдещето, това ще дойде и при вас скоро и в общи линии това е с моята работа. Да, може да обобщим какво, как оценяваш? Как премина? Успешна ли беше годината? Годината беше успешна, здрави сме. Единственото имахме доста подводни камъни тази година, това ще го запомна. Доста неща непредвидени за плащане излизаха постоянно. Непредвидени, да, плащане. Да, непредвидени разходи и то... Да, и това доста така изненадващо. Идваха се в най-неподходящите моменти. Да. Но справихме се с тези няколко
непредвидени плащания. И те бяха доста солидни и суми, в смисъл. И си пожелавам за следващата година да нямам такива непредвидени плащания. Да, тук може плавно да направим прехода и към плановете ни за 2024-та, като единия от тях е да сме по-разумни с разходите си и така по-малко по-разумно да си планираме нещата. Не е лошо до година да се въздържаме от излишни разходи. Честно казано, подхлъзваме се от време на време да си купуваме някакви неща, които не ни трябват. Да даваме пари за неща, които може да си ги спестим. Така че мисля това да ни е едното от целите за 2024-та, малко по-разумно с харчовете. Също така, другото, което е почти ясно, е, че ще ходим отново в Италия. И тук може би момента да кажем, че нямаме планове всички заедно да се прибираме в България. Може би само аз ще си отида за няколко дни, за да свърша някои неща по институциите, но с Радослав и Борис заедно май нямаме план да си ходим. Или за сега не. За сега не, нямаме такива планове. Но ако кажеш, че ти е много мъчно, тъй като ти не си прибирал доста време. Ако решим, ще преберем. Просто не хареса в Италия. Проблемът ни сега с България е, че си продадохме колата последния път и малко ни смущава как ще се придвижваме, ако се приберем. И средната карта ще трябва. Да. Нямаме си вече кола, имахме си едно много яко Ауди, което си ни чакаше в гаража на село. Но тъй като не се прибираме често, не искаме тази кола с потенциал да ръждяса неупотребявана, решихме да я продадем. И сега, доколкото сме наясно, момчето, което я кара, е супер доволно, което може само да ни радва. Що ти да добавиш от себе си? Не. Не. Записах се на курс по холандски тази година също. И до година ще го карам. По-голямата част от 2024-та ще го карам до 8 месец. И се надявам вече да мога да говоря една идея по-уверено холандски език. Успехи. За 2024-та тази година, за следващата година, за първи път няма да си давам амбициозни планови стъпки. Защото се оказа, че почти всичко, което трябва да свърша, съм го свършил. И 2024 година ще ми е така една лека година. В работата също минават всичките трудни моменти и проекти, в които работехме с колегите последните две години. Сега до март месец ще свършат. И 2024 година се отдавам на повече свободно време през почивните дни. Имаме леки ремонти по къщата, които трябва да се свършат, но нищо по-сериозно. И в обща линия е това. Искаш да ти кажа аз на какъв курс се записах? На какъв курс се записах? Който започва от 6 януари. Съботно-неделен курс по програмиране. Значи, снощи се разрових в сайта на SoftUni, тъй като само бях чувала за тях. И това, което разбрах, всъщност много интересно нещо, е, че SoftUni всъщност означава софтуерен университет. Защото всички казват SoftUni, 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 но никой не си прави труда, нали, да каже нещо повече от SoftUni. И се оказа, че това е софтуерен университет с много курсови модули. И аз си избрах безплатен курс по JavaScript, ако не се лъжа, най-основното ниво. И го направих, защото това е една материя, до която никога не съм се докосвала и просто ми е много интересно за какво става на въпрос. Просто искам да опитам нещо ново. Нямам никакви планове да се занимавам с това в бъдеще или нещо такова. Просто искам да разбера за какво и да реч. И ми стана интересно. И занятията се провеждат онлайн. Всяка събота и неделя, между 10 часа и 1 на обяд. Еми, пожелайте успех на Петя в софтуерната индустрия. Това е по-интересното.
за 2024-та не знам какво друго бих могла да кажа, че имаме като планове. Освен да така да го караме малко по-лежерно, по-спокойно, да гледаме, да се чувстваме добре и да правим каквото правим с повече удоволствие, без да се надпреварваме с времето, без да мислим за някакви големи стъпки, без да... малко по-спокойни да сме и самите ние. И ти и аз. И да се наслаждаваме на Борис, да го гледаме как расте, да му осигуряваме едно щастливо, безгрижно детство. Това на мен лично ще ми е един от приоритетите. Той да е добре, да се радва на живота и да се радваме и ние на живота покрай него. Защото според мен имаме нужда малко повече да се наслаждаваме на това, което имаме и да спрем да драпаме за още и още. Да искаме. Да искаме още и още. И така, малко по-лежерна година мисля да е следващата. Дано да се случи. Но всичко е възможно. Ние сме подготвени за всичко в общи линии. И така, напишете вие в коментар какво си пожелавате за следващата година. Изпълнихте ли си вашите планове за сегашната? Остана ли нещо да прехвърлите за до година? Ще ни бъде интересно да прочетем. Да, ще ми е интересно да ни оставите в коментар вие какво ще запомните 2023-та. Аз лично наистина ще запомня с Италия. Това е честно. Може много хора да го сметнат за несериозно, но това пътешествие до Италия беше много зареждащо, наистина. Това, защото бяхме за първи път. Да, може би заради това, но наистина беше уникално преживяване и самото преминаване и през Франция, и през Швейцария с колата си бяхме. За мен лично ще остане един много, много хубав спомен. Предполагам и за Радослав, предполагам и за Боби също. И ще се стараем повече да обикаляме, повече да пътуваме, да виждаме нови места. Това Радослав също, лично много зарежда. Той постоянно виси по сайтовете за екскурзии. Но като цяло мен също много ме зарежда, макар че има моменти, в които просто предпочитам да съм си вкъщи и да си почивам, вършейки домакинска работа. Това забелязвам. Между другото, че напоследък ме успокоява, колкото и странно да звучи. Да си пусна една пералня, да си сгъна, после да си я простра. Явно годините си оказват влиянието. И така, това беше от нас. Нищо кой знае какво, но в същото време и доста неща отметнахме. Надяваме се видеото да ви било с нещо интересно и полезно. И също ще сме много благодарни, ако тези от вас, които ни гледат често, пък все още не са се абонирали за канала ни, да го направят. И да, харесайте, коментирайте и благодарим. Имаме едно нещо, което не можахме да изпълним през тази година. Добре, сега точно на края ли трябваше да се сетиш? Да, имахме таргет 3000 субскрайбъра до края на годината. Не можахме да го постигнем. Да. Имаме 2200 и малко отгоре. И това остава за следващата година да се прави. Да, но до края на другата година да направим 3000. Та, не, до края на другата година 5. Аз, за мен лично също е много важно да ни гледат и повече хора. Но ние сме благодарни на всеки един от вас, който ни следи и ни гледа. Виждаме, че имаме редовни зрители, които се вълнуват и интересуват от нашите видеа, за което трябва да ви благодарим. Да. Независимо, че не сме 20 или 30 хиляди, а сме само 2. За нас удоволствието е еднакво. Те не са малко, 2000 човека изобщо не са малко. Да, изобщо не са малко и ние това го съзнаваме. Не искаме още и още. Бихме искали. Бихме се радвали. Да, но се радваме, че имаме и 2000, която си една добра аудитория за човек, който има какво да каже. Да. И също така по статистиките на YouTube виждаме, че хората гледат доста дълго видеята до края, не само от самото начало. И като цяло тези 2000 човека, които ни гледат, наистина харесват канала. Да. Качеството пред количеството винаги е по-добре. И се надявам се повече хора да се присъединяват към канала, които да са на нашата вълна, да имат подобни на нашите
разбирания и... житейски... Да, да, да имат проблеми. Подобни проблеми, опит, разбирания и да можем да си споделяме взаимно, да обменяме информация и личен опит. И така. Завърши ти сега, защото ти ме прекъсна. И това е всичко. Дарете по един лайк и ще се видим отново. Скоро. Да, много скоро. Чао и до нови срещи.